Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Станислав Куртев се интересува от това, защо бе прекратено партньорството между BMW и Williams и BMW се насочиха към Залбър. Аз мисля, че съм писал по този въпрос в списанието, разбира се, подробно сме описвали цялата сага около взаимоотношенията между BMW и Williams. Основната причина за това да се разделят беше свързана с нежеланието на Франк да предостави какъвто иде пакет от акциите на отбора на BMW. BMW искаха да станат съдружник в Уилямс, да инвестират още средства за това отбора да се развива, така както Мерцедес направиха в Макларен. Приблизително по едно и също време се развиваха двата проекта. Франк Уилямс обаче твърдо отказваше да предостави част от собствеността в отбора на доставчик на двигатели за него. Доставчика на двигатели винаги трябваше да си остане доставчик на двигатели още от епохата, в която той беше създал отбора си, 77-ма година. Тогава всички купуваха от Косове. После с Хонда работейки, той не предоставяше и на Хонда никакви възможности за това да участва пряко при изграждането на колата. Той не се съгласяваше и с това, което примерно Лотос приемаха, да вземат един японски пилот, Саторо Накаджима до Сена, примерно в Лотос. Но по един или по друг начин той беше абсолютно категоричен, че ще остане независим от BMW, че няма да позволи на германския концерн да влияе, примерно, на избора му на пилот или на политиката му спрямо пилотите, защото един от пилотите му все пак беше германец, Ралф Шумахер. И именно тези, как да кажа, твърди позиции на Франк направиха така, че BMW, разполагайки с цялата мощ на своя концерн, решиха да опитат сами. И естествено беше много удобно да купят онова, което Залбер вече беше изградил в Хинвил. Една е доста добра база, добра техника. Любопитен факт е, че пък цялото предприятие и целият проект Залбер всъщност беше на Мерцедес на времето. Знаете, че първо там се правеха прототипите за Люман на Штутгартската компания и след това реално BMW купиха цялото предприятие, преоборудваха го, дигнаха го на ново ниво и нещата се развиваха много благоприятно, макар и не с темпа, с който на Мюнхен им се искаше, защото 2008 година, вече когато дойде кризата, те казаха край, до тук бяхме, няма смисъл да инвестирам още и още и още. Тези примерно 200 милиона, които трябва да дадем тази година, ще ги насочим към съвсем различни програми за ефективност в работата на нашите автомобили и проекта приключита. Основната причина за това BMW и Williams да не стигнат до споразумение беше упоритостта на сър Франк да запази своята независимост. Нещо, което между другото след така няколко години, в които Уилямс започна полека-лека да намалява своите резултати, бе сметнато като голяма грешка и липса на адекватна оценка за това на къде върви света и как ти можеш да запазиш лидерска позиция във формула. Защото примерно 2003 година Уилямс вече Уилямс още беше сред претендентите за титлата. Но нещата се променят и в крайна сметка знаете как приключи всичко и как Уилямс сега трябва стъпка по стъпка отново да вземе една малко по-добра позиция в подреждането на отборите в Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.